Здравейте, дами и господа, аз съм Спартан Ларио, но вече не съм Спартан Ларио, а съм Спартан Яне. И това видео е информационно да ви кажа, че се местя в друг канал, защото този стария не струваше и вече съм с Windows 10, теглих една майна на Linux. И вече можем просто да правя качествен геймплей, качествени клипове, да обработвам всичко. С Windows 10, с Windows всичко е възможно. Кажете майната му на Animation TV и цунете новия ми канал Спартан Яне. Вече съм Спартан Яне. Абонирайте се. Ще има линк в описанието. Вече имам 7 абоната. Ето това са два канала, на които също казах майната им. И казах здравей на този новия Спартан Яне Хикс. Вече чакате качествен геймплей, качествени видеа, всичко по 100. И айде, бай-бай. Линк в описанието за новия канал.